Не най-добрата версия на себе си е книга насочена към личностното развитие и самоусъвършенстване. Тя предлага практически съвети и стратегии за откриване и развиване на лични умения и таланти, които са необходими за постигане на целите в живота. Авторът акцентира върху важността на самооценката и самоподкрепата, като подчертава, че е важно да се обичаме и уважаваме. Книгата разглежда идеята за отказа от стремежа към професионалния живот, който често е източник на стрес и недоволство. Вместо това, читателят е да да приеме своите недостатъци и да намери удовлетворение в това, което има, като по този начин се стреми към по-здравословен и щастлив живот. Обсъдена и важността на активното участие в собствения живот, вместо да бъдем пасивни наблюдатели на събитията около нас. Авторът ни насърчава да вземем контрол над своето развитие и да превърнем потенциала си в реалност. Стани най-добрата версия на себе си е книга, която предлага ценни уроци и насоки за всеки, който иска да достигне до по-високо ниво на личностно удовлетворение и успех.